Здравейте! Казвам се Владислав Пламенов Маринов от профилирана природо-математическа гимназия академик професор доктор Асен Златаров, град Ботевград, с научен ръководител госпожа Цеца Христова, и сега ще ви представя презентация на тема Физиката в помощ за опазване на околната среда. Физиката е древна наука, която може да ни научи как да живеем и как да опознаем себе си. Ако днес говорим за напредък на човешката цивилизация, то в основата на този напредък стои физиката, неизменно показваща хода на събитията. Физиката винаги е била в процес на развитие, още от своето създаване. Чрез нея ние можем да изследваме нашия променящ се климат. Климатичните промени са физични явления, причинени от антропогенната дейност. Климатът на Земята винаги се е променял поради естествени причини, но това не обяснява наблюдаваните в последните години промени. Изменения от нормалните температури са наблюдавани още през 1827 година от френския физик Жан-Батист Фурие. Стойности на температурите, различни от нормалните, се наблюдават още от началото на индустриалната революция през 1750 година, но все по-голямото навлизане на машините в следващите години, температурите ставали все по-високи. Слънчевите лъчи нагряват земната повърхност, а тя на свой ред излъчва част от топлината в космоса и се охлажда. При нормално количество въглероден диоксид в атмосферата, част от тази топлина се връща обратно и живота на Земята е възможен. Това се нарича полезен парников ефект. Пример за естествено възникнал вреден парников ефект се наблюдава на планетата Венера. Преди милиони години тя е приличала на Земята. Една от вероятностите е, че големи количества магма били отделени във въздуха и така се отделило огромно количество въглероден диоксид, което довело до изпепеляващите температури на планетата днес. Голямото количество парникови газове причиняват глобално затопляне. Това е повишаването на средната температура на атмосферата и световния океан. Често като негов синоним се използва изменение на климата, а изменението на климата обхваща множеството различни последствия от глобалното затопляне върху климатичната система на Земята. Индустрията на изкопаемите горива, както и транспортът, произвеждат около 77% от парниковите газове. Въглищата, освен че причиняват голямо замърсяване на въздуха, също така са и в ограничено количество. Озоновия слой предпазва живите същества от вредното ултравиолетово лъчение на Слънцето. Въпреки че той е много важен за оцеляването на хората, те произвеждат вредните хлорофоровъглеводороди, които чрез фотолиза разрушават озона. Емисиите на тези газове, както и на газът фреон, използван в охладителните системи, причиняват все по-голяма озонова дупка. Интересна информация за озоновата дупка е, че тя е най-голяма над Антарктида, въпреки че най-много газове се отделят над Европа и Азия, но въздушните течения ги отнасят натам и затова над Антарктида тя е най-голяма. Първата крачка към справяне с глобалното затопляне е осъзнаване на това колко голям всъщност е проблемът. Именно за това в учебните програми трябва все повече да навлиза този въпрос и възможните решения за справяне с него. Въпреки климатичните промени, природата предлага голям потенциал, чрез който да бъде подобрен животът на хората. Като изхвърляме отпадъците си на правилните места, засаждаме повече дървета и се придвижваме по-често с велосипеди, ние помагаме на природата сама да изгради устойчивост на климата. За да помагаме на природата да се справи с парниковия ефект, в днешно време все повече навлизат в употреба възобновяемите енергийни източници.
Това са слънчевата енергия, вятърната енергия, водноелектрическата и геотермалната енергия, биогоривата и биомасата. Слънчевият енергиен източник е най-изгоден и затова днес е най-широко разпространен. Все повече се търсят иновативни начини за широкото използване на слънчевите панели и изграждането на електроцентрали, чрез които да се спести място. Иновативно решение за справяне с парниковите газове в транспорта са електробусите, снабдени с ултракондензатор. Ултракондензаторът – това е електрически двуслойен кондензатор с необичайно висока енергийна плътност спрямо тази на обикновените кондензатори, като най-голямото му предимство е, че може да се зареди само за няколко минути. Електробусът може да изминава до 100 км на едно зареждане, като след това са му нужни само 20 минути, за да бъде зареден отново. Енергията, която е нужна за презареждането, се генерира директно от слънчевите панели и по този начин цялата дейност на електробусът е екологично чиста. Друг начин за използването на слънчевата енергия са соларните керемиди, които са не само енергийно ефективни, но също така предлагат и по-привлекателна естетика за дома. Освен това има различни видове керемиди за различните стилове на покриви. Соларните керемиди са издръжливи и дори ураганни ветрове не биха ги откъснали. Изкопаемите горива рано или късно ще бъдат изчерпани, затова светът все повече се насочва към производството на водород за гориво. При този процес не се емитират парникови газове. Също така водородът може да улесни развитието на транспортния сектор, отоплението и индустриалното производство, както и дългосрочното съхраняване на енергия. Иновативно решение е поставянето на слънчевите панели между двете части на магистралата. Още повече по този начин ще бъдат изградени електроцентрали в близост до много градове и произведената енергия ще бъде използвана директно от хората. Слънчевите панели може да се поставят и над пътните платна по магистралите. Още повече панелите ще бъдат прозрачни, за да не пречат на движението, а също така ще предпазват и от прегряване на превозните средства. Не само по магистралите, слънчевите панели може да се поставят и по железопътните релси. По този начин панелите няма да заемат място и ще се превърнат в електроцентрали, които са свързани към електропреносната мрежа и ще захранват с електричество близките градове. Всички тези иновативни решения за справянето с глобалното затопляне са изключително изгодни. Много от държавите се опитват да създадат възобновяеми електроцентрали, които не вредят на почвата и пестят място. Именно за това България наистина трябва да се насочи към по-широкото използване на възобновяемите енергийни източници по пътя към устойчивото развитие. Ето тук съм представил използваната литература. Благодаря ви за вниманието.